Здравейте, днес ще отваряме ето такава торба. Първото, което вадиме от нея е тая пчела. Второто нещо са балони. Вече ги знам, защото го отворихме без вас. И едно бебе за телефон. Сега е време и на втория клип. Чао, първи неща. Във втория плик, доколкото има... Да, само 3 неща. Във втория плик имаше някакви кутия. Ето това сега като го отворя... Като го отворя ще пусна пак. Ето и втората турба, голямата. Хора! Не. Хора, what the fuck. Това е кота сквиши. Тия балони с тия конфети ли са вътре? Да, хора, това е коти сквиши. Сега спускам като отворя, като изва... не, няма да се спирам. Слайм с... Слайм ли? Хора, отваряме слайма. После мисля да си взема още едно нещо. После ще си взема още. Просто не мога, ще си взема още една турба. Не, едно яйце ще си взема. Ама вие що си казвате имената, като знаете, че снимам? Хора, ето го слайм. Брат! Какво правите, бе? Добре, това. Хора, това е хард слайм. Пипнете хард слайма. Чакай, аз нали ще го покажа. Кутията. Той е леко твърд. Това е пъзъл, бе, брат. Това е пъзъл ли? Пъзъл, бе. Нямам повече. Вътре има някакви. Аз що си мислих, че е iPhone 17 Pro Max? Защото си сфондала. Мале моето. Не съм го въртала. Абе, това е китайско, бе. Хора, бе, това е от Китай, бе. Значи... Къде мислиш, че от България? Да? Може... Не се връзват. Това е плакат на пъзела. What the fuck? Хора, конфетите пръснаха. Аз трябва да ги събирам, нали? Да, плакат на пъзела и части на пъзела. Гати, акото имам пъзел, че ще я носам на 2 годинки и ще редя пъзел. Аз го. Чао!